вечер, скъпи колеги! Отново сме с нашите професионалисти Красимир Гълов и Даниел Георгиев с нашето трето пилотно предаване. Кажете, колеги, нещо за начало. Добър вечер на нашите зрители, колега. Добър вечер на зрителите. Здравей, колега. За нашите нови спонсори, за Горка специални, Троянска отлежава, на здраве за всички. Да мине към началото. Си мислят, че сме дошли да пиеме, ще анализираме футбол и то сериозно. Говорим малко за футбола, но той футбол е като пиенето, така че. Да, съгласен. И така да започнем с българското евроучастие или по-скоро с отрицателната част Берое и Левски, отпадналите отбори. Какво ще кажем за тях? Колега, ако започнете с Левски, да ще говоря за Берое. Добре, никакъв проблем. Участието на Левски за трета поредна година се свежат до два матча и веднага си събират куфарите и се прибират вкъщи. Този път позора беше жесток, защото отбор от Казахстан, който никой не го знаеше, че съществува, успява да доведе нещата до там, че да вземе 0-0 на Герена с пропусната дуспа. Това е много важно да се отбележи, разбира се. Това е една от топ звездите, докарана след 3000 скандала с Пловдив, Бразилия Карнавал. И веднага след това, разбира се, трябва да отчетеме и загубата с 2-0, която беше в рамките на 10 минути в самото начало на матча и тоталната безидейност как да се върнат обратно. И това общо взето мога да го категоризираме като жесток провал, защото седмица преди това ръководството обеща, че нещата върват добре, в треньора има доверие, момчетата са спокойни, всичко е наред, условията са чудесни, има всички предпоставки Левски да продължи, след това ги чакат босненци, които също не трябва да бъдат някаква преграда за амбициите, възможностите и традициите на Левски. Обаче нещата си върват по-старому. Много съжаляваме, лошо е за всички. Беше ли проблем, колега, че Левски не можа да картотекира новите си попълнения Генков? Определено Цецо Генков можеше сигурно да помогне малко с опита си, обаче в крайна сметка после се видя и от някакво кръга в първенството, че и той не е решението на проблемите и са по-големи и се трябва да се търсят по-дълбоко. А изказването на нас Сираков, че трябва да се купят 5 футболисти и при положение, че един месец преди това се твърди, че този отбор има способности, е просто смехотворно. Митко Везелов, титуляр в първия матч срещу Итиш, как ще го коментирате? Момчето явно му простиха грешката, за всеки може да се случи, може би виждат още някакви амбиции в него да докаже, че има място в Левски. Знаем за един друг случай Иво Иванов, който си отбеляза един автогол и с това където в Левски беше предначертана към изхода на стадион Герена. Няма какво да се направи, по някой път съдбата си играе лъжшиви. Да минем и към други отпаднал отбор, Берое Стара Загора. Недостойно ли 1-4 в зарата или може би това е реалността за България в момента? Малко ли много разлика между българския и израелския клубен футбол има, но 1-4 в Стара Загора в никакъв случай не е реален резултат. Самото развитие на матча беше много неприятно за домакините. Два бързи гола, така или иначе няма как да не се отразят на психиката на играчите. Постараха се, заиграха открито, след това вкараха един гол, имаха шанс да изравнят. В крайна сметка допуснаха нови 2 гола. За мен положителното е това, което се случи в реванша. След тежката загуба и ясното отпадане на Берое, футболистите намериха сили да се мобилизират. Взеха една точка, дали ще я вземат като домакини, след това ще загубят в Израел или обратното. Мисля, че Берое не надхвърли очакването, но не се изложи. Имаше по-силен съперник и нормално отпадане. Така, да минем и към положителните моменти. Вече е време да поговорим и за тези, които записаха победи. Ботев Пловдив и Лудогорец Разград. Едните все още са в Европа, другите вече приключиха. С кой ще започнем, колеги? По-добре с този, който приключи, защото все пак да завършим с този, който още има някакви шансове да постигне нещо. Точно така. Ботев Пловдив. За Ботев Пловдив мога да кажем само добри неща. Хората в последния момент се получиха право да участват с отбор, който беше в средата на една така подготовка, без някаква селекция, правена специално за Европа. Така, това правилно ли беше Ботев да замести абсолютно пълноценно ЦСКА София директно в жребия? Като има преди разликата в коефициентите в Европа на двата отбора, разбира се. Трябва да се каже, че нещата вървеха в тази посока още от преди това и може би са си направили труда предварително да проучат какви са им възможностите. Не е лошо за българския футбол като цяло, защото все пак това е място, което ние така не че си го имаме по квота в УЕФА и не бива да го губим. Това, че един отбор има някакви вътрешни проблеми, не трябва да страда целият футбол заради това. А все пак това си е коефициент, който Ботев защити много достойно. 6 мача, 4 победи и 2 хикса да отпаднеш от немски отбор, който е
финалист за купата. По-добре ли бяха Ботев от Штутгарт в матча в Германия? Това, което много хора. Ботев игра много добре в двата матча. Един така злощастен гол на Ибишевич с глава. Това е доказан реализатор и една огромна хера в наказателното поле. И много жалко за Ботев, който и в двата матча определено беше, ако не по-добре, то поне равностойен съперник на отбор, който въобще не мога, критериите за сравнение не съществуват. Имаше ли съдийска намеса във втория матч в Германия, това, което се коментира в българските медии? Аз не можах да видя така качествено повторение, благодарение на невероятните медии, които излъчват тия матчове и не се научиха за тия години да турат още една камера, която да върви успоредно на линията. Но това както и да е сега, това са други отклонения. Мое лично мнение е, че този гол може спокойно да се признае и нещата да отидат в една справедлива насока. Ботев поне да докара до 1-1, ако не беше печелен. Трябва да минем и към още по-положителните неща. Това е Лудогорец Разград, колега като специалист в зелената област. Така, колега, нека първо информираме зрителите, че ние с вас бяхме преки свидетели на реванша в Белград и имаме много добри впечатления. С две думи, какво може да се каже за представянето на Лудогорец? Трудно начало, много неприятна загуба в Словакия, загуба, която върна спомените към драматичното отпадане от Динамо Загреб миналата година. Може би много хора очакваха същото да се случи и този път. Здравей, колега. Живи здравей. Но Лудогорец показа израстване, показа, че е отбор, който не е случайно за втора поредна година е шампион на България. Показа сили и характер, за да преодолее тежкия резултат, да елиминира словаците и оттам нататък имаме тук странична меса. Това са хората от технически екип, може да им направим забележка. Зрител се опитва да влезе в студиото. Докъде бяхме стигнали, колега? Разсеят ме. Значи, по принцип говорихте за абсолютната глупост, че Лудогорец са заслужени шампиони на България, нали? След това продължихте с вашите недоразумения. Не коментираме как че са много добри в Европа, но продължете. Не коментираме как са станали шампиони на България, но представянето им срещу Партизан доказа, че този отбор заслужава мястото си в турнира и дай Боже да стигне възможно по-далеч. Вие също бяхте на матча в Белград, така че можете да споменете как ви се видя футбол. Тотално справедлив резултат в Белград. Партизан разкъса Лудогорец на 2 по 45 минути. Естествено, съдийски недодявани грешки просто извираха като банкия извор номер 47 на терена. Според мен, колега, нека ви опонирам. Ако по някакъв начин, независимо дали с Дуспа или с друго положение, ако Партизан беше върнал този един гол и беше продължил напред, това ще да е огромна несправедливост. Лудогорец беше по-добрият отбор от двата матча и заслужено. Да минем към това, което ни интересува в бъдеще, жребия и шанса. Коментирахме го вече, да продължим по тази тема. Жребия беше неприятен, имаше 5 възможности пред Лудогорец. Най-лошия ли беше това? Да, най-лошия беше. Може би Базел не е такова стряскащо име в Европа като Селтик, но като класа Базел е много сериозен отбор с много постижения в последните години и трябва да си признаваме, че на българския шампион ще му бъде изключително трудно да стигне до групите. Вие колко процента давате шанс? Аз вече казах моите вероятни 5%. Така че не спирам да го твърда. Аз бих дал 25, но времето ще покаже. Изключително важен е първият матч. Да поговорим малко и за норейците за стадионите, което също така малко стана скрито. В един момент се каза, че има огромен проблем, след това няма никакъв проблем. Каква е истината в цялата история? Както всяко нещо в България, първо се казва едно, после се казва второ, накрая се оказва, че истината е трета. Така или иначе до проблем няма да се стигне, защото жребия отреди Лудогорец първо да е домакин. Така че мисля тази тема да не я засягаме. На стадион Васил Левски ще се играе матча? Матч ще се играе на стадион Васил Левски, където вероятно ще има не повече от 2000 фенове от Разград, но какво се прави, това е... Колко фена очаквате на матча Лудогорец Базел, колега? В Базел или в София? В София, разбира се. София може би общо някъде около 5-6 хиляди нещо такова. На 45 хиляди Васил Левски, това няма ли да се като
не знам. Това не е прецедент за българския футбол. За нека не забравяме за участието на Ловеч в евротурнирите. Те от години имат добър президент, добра политика и въпреки това просто Ловеч не е футболен град. Там си ходят едни хора, аз не искам по никакъв начин да обида гидката на Литекс. Но те си ходят и малко. Тази идея, която имах предвид е, че все пак стадиона в Ловеч е в 6000 капацитет и малко изглежда препълнен, когато отидат 4. 45 000 Васил Левски. Аз имах предвид годините, в които Ловеч не домакинстваше в Ловеч. Това трябва да се вземе под предвид. Явно било доста отдавна, когато все още не съм бил журналист. И други мачове, които Ловеч беше домакин на Лазур, тук на 20 км от Сокол. И там положението беше още по-трагично, както и резултатите. Това бяха първите стъпки на Ловеч в Европа, така че. Има ли още какво да добавяме, колеги, към България в Европа или да минем към нашите специални гост-коментатори, специалисти? Ами, ако трябва да направим някакво обобщение, българското представяне до момента е на нивото на възможностите ни и значително по-добро спрямо миналата година. Имаме отбор, който сигурно ще играе минимум в групите на Лига Европа, още 8 гарантирани мача в Европа. Смятам, че това не е малко. Имаме отбор, който отпадна без да загуби. И общото 2 от 4 участника са така 50% да го наречем успеваемост за реалното състояние на нещата при нас. Два отбора се представиха много добре, един според очакванията, един се провали. Това е. Така като цяло с положителна насока си отиваме от този разговор и е време да поканим един от нашите специални гост-коментатори. Моя колегата Георгиев да донесе, да доведе специалиста, защото той към 90 кг е малко трудно ще го донесе. Ще се опитаме все пак. Ние обещаваме да направим максималното за нашите зрители. Така че след секунди очаквайте специалиста по английски футбол в нашата студия. И време е за господин Стилян Антонов. След малко ще видите за каква фигура става въпрос. До тогава рекламна пауза. Каменица. О, Каменица. Аре, Стиляне, аз искам да питаш. Време е за специалното да приветстваме в студиото Стилян Антонов, нашия специалист в областта на английски футбол. Добър вечер, господин Антонов. Добър вечер на многобройната аудитория на Зад Кенефа. Искам да благодаря за поканата. Това е една от моите детски мечти да участвам във вашето уникално предаване. Да не забравяме, че първи гост. Благодаря. Гледали ли сте нашите първи издания и как ви се струва нашето предаване? Нали малко? Нямах. Не се представяйте, предаването продължава. Ето го гостете за мен. Да продължим с въпросите, колега. Да, и нямах възможност да гледам първите предавания на вашето шоу, защото в момента карам лятната си почивка, но съм записал всичко и ще го гледам веднага, когато успея да се прибера. Да започнем, колега, с първи въпрос към господин Антонов, който е... Антонов, интересувани, вие сте известен фен, привърженик на английския футбол. Известен сте като ултрасна за Нюкасъл Юнайтед. Да, така е наистина. От кога датира любовта ви към този клуб и как точно се запалихте? Значи тази любов няма начална дата, няма и крайна дата. Това е любовта ми е започнала още с моето раждане. И да намеквате, че... Само искам да добавя нещо, да намеквате, че спермата на вашия баща е била от Нюкасъл и затова вие сте от Нюкасъл. Не желая да отговарям на такива долни въпроси. Аз очаквах по-интелектуални въпроси от вашето уникално шоу. Разбира се, но вашите отговори провокират подобни идиотски въпроси. Не съжалявам. Нека да продължим нататък с въпрос. Какво мислите за топ 4 на Англия и кои са отборите, включващи се тази година? С две думи фаворитите за титлата. И съответно има ли място Нюкасъл там? Значи, първото нещо, което трябва да постигне отбора е да надгради от представянето си през миналия сезон и да се класира поне в първата десетка. Реално ли е това или е ваше желание? Преди 2 години се класирахме на 5-то място, така че отборът не е много променен. И мисля, че е абсолютно реално да се класира в топ 10. Добре, кои ще са топ 4 тази година? Искрено и лично. Стилян Антонов. Манчестърски отбора и Арсенал и Челси. Подписвате Ливърпул отново? Да, мисля, че Ливърпул също като Нюкасъл ще се бори за място. Тук колега... Да, разбира се. Разкъсайте го, разбира се. Ще остане ли в Ливърпул или Луис Суарес трансфера му ще се реши на 2 септември. Аз съм убеден.
Колегата имаше желание да ви попита за френската инвазия в Нюкасъл. Точно това имах преди. Все пак това е английски отбор, има 48 французи, нормално ли? Тази политика наподобява на политиката на Арсенал преди около 5 години. Може би ако нямахме Тим Кру на вратата, щяхме да излезем с цял френски състав, което не бих казал, че е нормално. Трябва да се дава възможност на местните момчета да получават шанс. А има ли млади таланти на Нюкасъл, които чакат да се реализират, но не получават шанс да изяват? Има млади таланти, които обаче получават повече шанс да изяват с наеми краткосрочни за 2-3 месеца в по-долни дивизии. Може ли да попитаме нашия гост за битката на дъното, кои са потенциалните изпадащи от висшата лига? Разбира се, кажете. Винаги, когато става въпрос за битката на дъното, букмейкерите гледат влезлите от Championship, така че очаквам поне един от отборите влезли от Championship да изпадне. Също така мисля, че този път Астън Вила няма да е замесен за изпадане. Така, вие като... Само извинете, колега, вие като специалист по английски футбол, поговорим малко за английския национален отбор. Да. Така, тяхната квалификация, докъде ще стигнете в следващото голямо първенство? Обикновено някъде около четвъртфинала с им силите. Това доволно срамно ли е? Повече ли могат? Може ли един страничен въпрос да задава аз тук? Не, може, ти казах, че няма да участваш. Къде ще ходим? В Харем ли ще ходим следващата вечеря? Възможно. Добре. Не беше много приятно да кажете до къде ще стигнете, защото все пак не съм англичанин. Но мисля, че максимум на този отбор е четвъртфинал на световно първенство. Ако трябва да обобщим, защо английската висша лига минава за едно от двете най-силни първенства, а английският национален отбор, въпреки големите си претенции, реално погледнато като класиране, като игра, не е сред световния елит. Причините са много, може би натоварената програма на висшата лига и в недостатъчно голямата мотивация на повечето от английските национали за добра изява с националната фанера. А склонни ли сте да приемете моята теза, че качеството на висшата лига се дължи основно на чужденците в нея, а самите английски футболисти, истински таланти, не са толкова много и съответно националният селекционер няма потенциала, с който да реализира амбициите на нацията. Това са футболистите, които са във висшата лига. В Англия почти няма англичани, които играят в чужбина, така че също много добри чужденци играят в първенството, които определено дигат с класата. Но гръбнака на основния отбор, на националния отбор си играе във висшата лига. Така че затова и казах, че четвъртфинал е максимум. Колега, ще помоля за последен въпрос към господин Антон, защото времето напредна. С какво ще завършиме? С нашия английски специалист. В общи линии мисля да ви изненадам, като ви задам един въпрос на тема български футбол. Вие сте Роман Отпени. Коментирайте случилото се с вашия и наш любим миньор и защо стигна до тук. Значи, това е по принцип тема, в която не съм много компетентен, така че ако се изложа, се надявам на моите зрители, т.е. вашите зрители да ми простят. Да. Ами да благодарим на господин Антонов, чудесно участие, много ви благодаря, вие сте страхотен анализатор. Благодаря и аз за поканата, надявам се да получа. Ако все още имаме предаване, ще ви поканим и друг път. Да, надявам се на успех на вашето предаване. Нека го изпратим с аплодисменти. Благодаря. По-бързо, че ни свършва. Да помолим колегата Георгиев да викне нашия следващ супер гост-коментатор. Моля колега Гълбов да отидете да извикате следващия ни супер гост-коментатор. Господин Иванов, заповядайте. Тема италиански футбол. Ела да си изгаврим с теб. Също не ги знам. Не ме чакай. Ти закривай предаването. Може да... Задръстване пречи. Снига какво? Може би госта ни е отказал в последния момент. Случват се. Доста пълен непрофесионализъм. Заповядайте. Да, размяна на местата. Ето го. Това е нещо нормално. Това за нашето предаване е нещо съвсем нормално. Не я вземе като постоянно. Да кажем добре дошъл италианския ни специалист Владимир Иванов, дългогодишен български журналист. Много успехи. Това е предаването Трибуна Курва. О, извинявам се, друго искам да кажа, няма значение.
Така да започнем младия господин Иванов, той е фен на италианския Гранд Милан. Първо да запитаме как и защо станахте фен на този отбор, господине. Кратка историка, една ретроспекция. Така, биджи. Много кратко казано, преди години, когато се състежаваше този големец Марко Ван Бастен, който всички ви познавате, и нашите зрители също. И той ме запали и така се започна тази червено-черна магия. Нататък към въпросите. Колега, топ 3 в Италия, какво ще коментирате там? Кои ще са отборите, защо и как? Ами нещата ще ги видим до година, в края на първенството, но като едни корифеи на спортните теми, можем да кажем, че триумвирата Милан, Интер, Ювентус този път ще се завърне в челните места в серия А. Колега, продължете с въпросите към младия господин Иванов. Аз го запитам господин Иванов на какво дава така падението на италианския футбол в последните години. Да прескочим една така, може да се каже, златна ера за Интер с Мауриньо. Въпреки всички такива простотийски отпори, защото италианските отбори вече не могат да привличат скъпо платени и добри футболисти. Прекалено свити са бюджетите на пенидите, знаем, доста затегнати са клубните бюджети и въобще президентите на отборите не дават толкова пари и затова просто нещата логично. Но пък можем да кажем, че италианските школи на големите отбори тук не дават някой добър продукт. И първенството лека по лека набира отново силите, които имаше преди 15-20 години. На Морати, че ще продават отборите. Арабски шейхове продават нещо като във Франция да се получи. Чакаме пастърва и всичко съм видял. Оператора може би чака, да. Не, ти какво си поръча взяме? Пастървата и всичко съм видял. Да, пастървата и всичко съм видял. Това минутка за реклама беше, продължаваме по темата. Може пък да бъде за доброто на италианския футбол. За тебе, като фен на Милан. По-скоро не. По-скоро не, ти предпочиташ да останете в ръцете на Берлускони. Естествено. Така, Берлускони е един човек на възраст и вече така като всеки човек на възраст малко не мисли рационално. Какво очакваш след Берлускони? Очаквам той да продължи да развива сексуалния си потенциал на гърба и други органи от телата на видни и незнайни манекенки. А за сексуалните партита и като ги е карал да слагат маска на Роналдино, за да ги шиват, тук какво ще коментира? Това показва, че е ценител на техничния футбол и на големите футболисти. Точно така. А за падението в Интер, какво ще кажем на някакви думи? Да продължава все повече. И все по-надолу. И все по-надолу до серия Б. Ставата госпожа, кога пак ще видим в серия Б, където е мястото? Като се поразровят, когато пак лъснат нещата, винаги трябва да има лъскане. Удинезе, Наполи, това са отбори, които си продаваха така топ играчите, а доскоро бяха голем ростен за големите три. Удинезе, те никога не са били голяма лъжица, но пък Наполи наистина. Да видим какво ще стане без Кавани, почва нова ера. А култовият Тото Ди Наталия, кога ще откаже? На 50 или на 60 си юбилей? Може би аз очаквам един общ бенефис с Тошко Янчев за приключване на